Това е млечна баница с боровинки. Сладка, сочна и всеки ще я хареса. Хайде, нека я направим! Взимам един пакет фини кори на София Мел. С тях ще стане магията. Вижте ги само колко са деликатни, като коприна. Режа на лентички и ще ги сложа в една по-голяма тава. Много са красиви и ефирни. Ето така. Отгоре повече масло и във фурната. Ето на този етап трябва да ги размачкам и пак да ги изпека. После млечна смес, в която ще има и сметана, освен класическите аромати. Реших да добавя и малко ароматен алкохол за по-богат вкус. Корите са готови, разбивам яйца с лимонова кора, млечната смес и е време за подреждане в тавата, като ги поначупвам леко. Оставям да се напоят едно известно време, плодове, захар и във фурната, докато стане толкова красива. Пудра захар и поднасям. Любим десерт на малки и големи. Направете си млечна баница с боровинки. Много е добра!